Уважаеми зрители, когато бях ученик в 11-ти клас, учителката често ни караше да правим диктовка и всеки път, като ми проверяваше работата, ми казваше укорително: Славчо, ако някой види това, ще каже, че си го писал със силно измръзнал ляв крак. А аз учуден я питах: до другарко, как е възможно? Тогава имаше другарки, нямаше госпожи, но другарки, имаше и госпожи, но ми викаха другарки. Как е възможно да се пише с крак? Аз с крак мога само да си щупя виолата. Но днес разбрах, че наистина е възможно. Смешно ли е, Венко? Нещо смешно ли казах? Ти с крак свириш? Така, и аз покажи как свири с крак. Така е. Благодаря. С три крака свириш явно. Но днес разбрах, че наистина е възможно да се пише с краката. Дори разбрах, че може и да се рисува с тях. Тази вечер на гости ми един човек, който може да прави това, както и много други неща. Примерно да пише огледално с две ръце. Уважаеми зрители, представям ви възпитаника на художествената гимназия в София и художествената академия Георги Георгиев. Добър вечер. Кога откри, че можеш да пишеш и да рисуваш двете ръце едновременно? Ами, май в 11-ти клас беше, когато ми писаха двойки. 11-ти клас. 11-ти клас? Да, писаха ми двойки по рисуване. Много. Кой? Ми учителките. Що? Ми с дясната ръка рисувах много точно и трябваше да рисувам с лявата. Не, я кажи сега истината. Кажи, какво означава с дясната рисувах много точно, трябваше да рисувам с лявата? Ами, с дясната не бъркам. Значи, рисувам много точно. И що ти пишат двойки, като не бъркаш? Защото било сухо. Било сухо? Сухо, да, сухо. В художествената гимназия ли това? Да. Рисувал си сухо? Сухо. Какво означава сухо рисуване? Ми не получих отговор на това. А мокро има ли като имаш? Има, като изсипах една кофа вода. Тогава се получава мокро рисуване? Да. А лявата ръка, всъщност ти си рисува само с дясна ръка? Само с дясната, да. Това не се ли определя от това дали човек е десничар или левичар? Еми, след почти година и половина рисуване с лявата ръка, тя слуша също толкова, колкото и дясната. А, извинявай, само секунда. Георги, кое е това сухо рисуване? Ти си художник. Нямам идея. Това е преподавателски термин, който аз, за съжаление, не познавам. Ти направо ме уби. Добре, и какво се случи, започна да рисуваш с лявата ръка? Да, принудих се да рисувам с лявата ръка, писаха ми шестица заради лявата ръка. Тоест, като започна да рисуваш с лявата ръка, ти писаха шестица. Като рисуваш само дясната двойка. Да. Шегуваш с мен. Не се шегувам. И сега рисуваш и с двете ръце, добре? Да. И пиша. И пишеш и с двете ръце. Как? Не знам. Симетрично. Огледално. Но това... Може ли да покажеш? Ето имам едно. Да, няма проблем. Добре, заповядай да видим как става. Не е ли едната ръка да се команда от едното полукълбо на мозъка, другата от другото полукълбо? Ми, по принцип да. Е, значи при тебе как става? Я покажи, дай да видим. Това просто е изумително. Това да видиш, Евгений. Това да видиш, да обиколи. Ма ако искате Слави Трифонов, мога да ви нарисувам. Познавате може да рисуваш Слави Трифонов? Да, с две ръце. Ето, вижте. Оп, оп. Да рисуй нещо друго. Като, например? Ми не знам, нещо друго да рисуй. А може да пише. Добре, пиши с двете ръце. Дай ми. Много добре се получи. Добре, рисуй нещо друго. Някаква еротика, може ли да нарисуваш? Това седи при мен. Това е изумително. А вярно ли това, че можеш да рисуваш и с крак? Ми да, опитах, хванах се на бас и стана, получи се. Сега да не демонстрираме, ама как всъщност се получават тия неща? Ти
Как си го обясняваш? Не знам, може би трябва да се обърна към някой доктор, който така се интересува. Кръка с кого хващаш писеца? Между палеца и с другия пръст? Когато сега го демонстрирах, когато участвах в рекордите на България, да? Беше вързан с тиксо. Да. Маркера го се пренурихме и го вързахме с тиксо. Добре, а всъщност ти си рисуваш и карикатури. Имаме ли карикатури, Стефки, които можем да покажем? Да, това е Фреди Меркюри. Може ли да ги покажеш на цял екран, миличка? Само да ги видим. Това е Фреди Меркюри. Друга карикатура. Михаел Шумахер. Това е Михаел Шумахер. Друга карикатура. Мистър Бин. Това е Мистър Бин. Друга. Георги Китов. На популярни личности правил ли си други карикатури българи, освен Георги Китов? На президента ни Първанов, но тя е черно-бяла. Тя е така ескиз по-бърз. Добре, сега в момента с какво се занимаваш? Колко си години сега? 26. И с какво се занимаваш? Ами в момента ми предстои, даже в петък трябва да пътувам за Турция. Има за разменение на чела проект България-Турция. И има арт пленер в град Хармали на 2 май. И се принуждавам да ида до там да се направи някаква обмяна на информация и култура. Изобщо зимата се занимавам с повече графичен дизайн, лятото карикатури. Но има и през зимата също за рождени дни, за имени подаръци, които хора ме познават. И как се чувстваш сега? Всъщност си искаш да продължаш да изкарваш хляба с рисуване? Да, да. Определено с рисуване. Определено с хората, които рисуваме, им доставям удоволствие и щастие и смях. И направи си реклама сега на гости си в моето шоу, в моето студио. Направи си реклама. Вече я направих. Вече я направих. Да. Кво носиш тук? Подаръка. Подарък? Да. Може да ми го подариш. Поне, аз съм също ЦСКАР. Да. Това е за вас. Благодаря. Георги, някакъв коментар? Немам. Окей, добре. Благодаря ти, уважаеми зрители, представих ви Георги Георгиев. Благодаря.